освен това, че бяхме против увеличаването на местни данъци, такси, можем да кажем и данък, смет към цялата тази работа, ние бяхме от началото по-точно, задавахме един въпрос към кмета, дали въпреки, че увеличава тези данъци, в бюджета или като цяло общината от негово управление с любезното участие на ГЕРБ и СДС е предвидела някакви средства за финансиране на Видинската болница. Защото вие знаете, че ние тази битка водим вече сигурно 4-5 години, може и повече. И до момента ГЕРБ и СДС все така упорито продължават да упорстват и да не подпомагат по никакъв начин Видинската болница. Бяха изречени редица твърдения от страна на Видинския кмет за как едва ли не то открил отделение, върнал специалисти и така нататък, което не е негова работа. Той трябва да е кмет на общината преди всичко. Доколкото знам, там има ръководство, в което той не влиза. Община Видин може да подпомогне персонала на Видинската болница директно с отпускане на 200-300 хиляди лева, за да може да запазим тези хора. Не е тайна, че населението е изключително застаряващо. Видинска област е загубила една четвърт за 10 години от населението си. Лекарският състав и медицинският персонал застаряват и трябва с помощ ние всички да помогнем на Видинската болница по някакъв начин. Това е начинът, чрез отпускане на средства, чрез фонд здраве, за който ние се борихме като общински съветници. Но, за съжаление, не виждаме никаква подкрепа от страна община Видин по този въпрос, а лекарите и медицинския персонал протестират. Мисля, че и днес има протест. Относно местни данъци и такси, смятаме, че е абсолютно безумие в такава тежка обстановка на инфлация, която е близо 20%, да се увеличават данъци и такси. Ти трябва да мислиш как да оцеляват жителите на община Видин, не как допълнително да ги тормозиш и да им слагаш нови данъци, нови налози. Тогава, въпреки това, отдогодиш. Пълно безумие. Хората изпитват трудности да си купат хранителните стоки вече от магазина. ГЕРБ и СДС с любезното съдействие, за съжаление, и на други партии, в момента точно това правят. И ние от Справедливост за Видин твърдо се противопоставихме на това увеличение. Тази политика, която ние като общински съветници водим, тя ще си продължи. Защото политиката е за гражданите. Тя не е за партия или за някой друг. Затова смятаме, че не е сега момента това нещо да се прави и не може ти да натоварваш допълнително хората с едни такси, данъци, такси, данъци. Друго, какво направи тази община? Инвеститори привлече ли нещо, случили се? Освен сини зони, данъци и такси. Не мисля, че това е правилен начин да се управлява една община. Какво може да направи опозицията в този случай сега? Всичко е факт. Вариантът е, ако областния управител го върне за ново разглеждане. Само това е варианта. Ние ще подадем сигнали. Ще се помъчим и да запознаем гражданите какво се случва, защото най-голяма част от гражданите, аз смятам, че не са запознати с този проблем. Те ще почнат да се запознават масово, когато дойде да си заплатят данъците на година. И да се надяваме, че ще си дадат ясна оценка след една година, кой за какво се бори.